Валентинова Йосифова. От един месец използвам козметиката Дешели. Кожата си усещам по-мека, по-свежа. За пигментацията всъщност не съм сигурна, защото обикновено ползвам фондотен отгоре, но пък след измиване кожата остава такава една много, много мека, много по-красива изглежда. Поричките са започнали да ми се стесняват, не са толкова изразени. Иначе тук тъмните кръгове под очите така са понамалели. И в общи линии добре се чувствам, нали, като за след един месец. Пожелавам на всичките, които ползват така, да имат същите добри постижения и ефекти.